Здравейте, аз съм Широк Екси, както виждате, днес играме Беленет и продължаваме с последното епизодче и след това остават чаленджите, или по-скоро това. Та игра ми е малко бърканичка, така, бокс 435, оле боже. Кутийки. Така. Сега трябва много, опа, да внимавам. И каква спокойна музика са сложили, толкова успокоява, че... Оле боже, това чак къде свършва. Ток тикът е по-голям от мене, бе, what the fuck? Има даже чекпоинт, бе, what? Тук се очаква да умра ли, бе? Ти баваш ли с мене игра? Аз не съм такъв ретард. Опа. Не съм такъв ретард, ама друг път. Аре, стига, бе! Да не кажа нещо. Ама, то това се хлъзга, бе. А, what? Ей, затова е толкова гадно. Какво е това хлъзгане, бе? Оле боже. Оле боже! Така. Добре. Фак. Трябва да отида на червеничкото. Но някакво бутане. Оле, това ще бъде гадно. Ха. Ха. Охи, карах се къла. Е, на най-прекрасния момент ли трябваше това да ми удържи главата? Е, пак ли така не скочи, бе? Да, това преди за това паднах, защото не скочиха, бе. Някакво бута, бе! Добре, разплёках се успешно. А тука? Але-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 ле! О, добре. Ох, спрях се. Пак на червеничкото. Вътре. Но директно на другото. Не. О, добре. Ох, това е толкова опасно така. Аз мислих, че е напълно безопасно. What? What? Jesus! Трябваше да си хвърля главата там. Аз взех, че паднах обаче. Добре, сега пак скачаме така. Разплёкваме се тук, за да не вземе да паднеме. Хоп. Сега на тука. На тука изи. Добре, даже и по-пряк път намерих. Сега директно на другото. И фейл. О, има време да фейлме, спокойно. Не бързаме за никъде. Добре. А, музиката спря. Хей! Това беше наистина на косъм. И сега. That moment. Когато трябва да оцеля това нещо. И аз не го правя. О, Jesus! Направи го! Оцелях! Доживях! Да стигна до тоя факън чекпоинт! О боже! И сега на къде? Ти ебаваш ли се? Така. Сега какво? Чи... Айде глава! Падни тук. И... Оле боже! Глава тайм! Оле мале! Скачай, браво, обарай глава, поне сте мога да игра. И сега се чупи долу, нали? Не, не, само да не се чупиш. О, добре, не се чупи. Браво глава, такава, здрава си като камък. Това го минах толкова бързо, нова там толкова време ми отне, просто живота ми мина. Каква е тази смрад, бе? Чекпоинт. Така. Така... Ти е баваш ли се? Лабиринт. Е, трябваше да го видя отгоре, бе! Добре, браво на мене. Даме нататък. Хоп. О! Има и капани, бе! Оле боже, това не ми харесва.
То спях, не ми харесва, тук има бутонче. Ау, това се отвори. След това не се затвърна, нали? А, добре. Така. Леле, мале, това не го видях. Братце! Става много тъмно. Става много тъмно. Оле! Изроди. Дама, не на тука. Това не е добре. Ами, нататък значи. Оле! Още бутони! Се отвори нещо. Опа, затворено. Предполагам, че там има нещо. Бутони. То натисък ли го? Да. Така, тяло. Тяло! О боже! Така. Там също трябва да има, предполагам. Опа, не, това не е. Леле, тялото ходи само! What the fuck, бе? О, what the fuck? Сериозно? Бък. Оле боже. Бутончи! Оле! Бързо! Сега какво ли се отвори? Мале! Аааа! Разчленика ме. Ама аз ще се влача до последно до това бутонче! Добре, натиснах го са... Да се чупиме... Останах и без ръце, добре. Вече е време да се съживяме и така. Аааа! Краката ми! Ох, тия са толкова... Не! Направих силово! Ох! Останах без крака! Ох, шибнах си главата! Еми ще бъда като гущер. А нататък има някакви стрелкички. Предполагам, че натам нещо отворило, я да видиме. Като някоя хиена съм. Подгръбената. Ай! Още малко се раздо тялото ми. Ужас. А, има още нещо за отключване, добре. Само още нещо има. Така. Ох, ама тука тая мъгла. Много тъпа някаква. То нищо не се вижда. Добре, къде има бутон? Тук чувам някакъв дебилен смях. Както винаги. Ето го бутончето. Браво, че съм гърбава бабичка, иначе... А така с ръцете. Не ви ли приличам на куче? Просто е дебилно. Ох. Моля да се отвори. О, чекпоинт! Добре. Ей така. Ха-ха-ха. Айде жава такава, по-бързо. Това ниво сигурно ми отне вече половин час. Браво, че се справям. Мислях да се откажа, ма... Играя до край. Пак ли лабиринт... Хора, той лабиринт изглеждаше толкова малко... Толкова малко да високото, като го гледах, ама... Сега като го игра не е толкова малък. Искам да свършва вече. Това е най-голямото предизвикателство за мен. Да ме пусат в лабиринт и аз да... го мина. Това заслужава... не Оскара, Нобелова награда. Оле! Боже, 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 боже... Мале, ако излезна в задънена улица, ще откача. О, аре бе! А, мал... Затвор съм! Не! А това не е затвор, бе. Добре, помисля, че съм се гличнал. Острюките вълна. Чекпоинт! Аз си ходя на ляло надясно и изведнъж излизам. Аааа, това е толкова гадно! Елай сега разбери откъде ще клъцне. Значи ще вървим по ъгълчетата. Хоп, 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 хоп. И като ще се фрасна някъде. Къде отивам? Задънена улица. Браво. Така. Откъде моля да мина? Не мога ли да мина? Аааа, сега нещо ме стреже. О, добре, не ме сряза! Аааа! Добре, така па не мога да го виждам! Кул! Хуй! Давай, жабо! Хуй! Виждам чекпоинта! Това беше на косъм! Не, това даже е краят! Ела тука! Бич! Краят дойде! А, така! 17 минути! What the f? Това беше жестоко!
Та това ще е всичко този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако така харесало, го следите ми коментар и се абонирайте с моя канал. За да мислите всеки ден. Буди чак с мен, но ще си ме следващия клип. Чао!